утвърдената вече като традиция спортна инициатива за четвърти пореден път в модерната спортна зала Неврокоп Арена в Гоце Делчев, вчера след обяд стартираха ученически спортни игри 2019. Инициативата за спортната напревара е на община Гоце Делчев и в нея се включват почти всички средни и основни училища на територията на общината. Учениците са разделени в три възрастови групи – от 5 до 7 клас, от 8 до 9 клас и от 9 до 12 клас. Училищата от общината ще примерят сили в спортовете футбол, баскетбол, волейбол, хандбал и тенис на маса. Първият ден на ученическите игри започна с хандбални срещи в групата от 5 до 7 клас между отборите на 3-то основно училище Братя Миладинови и 1-во основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Последваха още две хандбални срещи в същата група между отборите на училищата ПМГ Яне Сандански и 1-во основно училище, последвани отново от ПМГ Яне Сандански и 3-то основно училище. Ученическите спортни игри ще приключат на 14 март, четвъртък. Денят на официалното закриване на игрите, класирането и награждаването на победителите ще бъде обявено допълнително, съобщиха организаторите.